която работи с подкрепата на Столичната община и кмета Бойко Борисов, няма невъзможни неща. Аз се казвам Адриана. Аз се казвам Нури. Ние не чуваме музика, но Усещам само вибрацията. Тяхната диагноза е глухота. Оглушели са в ранна детска възраст и това нещо не може да се промени. Още от малки са много енергични, много обичат музиката, много са запалени по танците. Танцът е много важен в моя живот. Усещам музиката с сърцето си често пъти. Вибрациите, разбира се, са основното нещо, основният инструмент, чрез който достигам до музиката. Танцът за мен е важен, защото наистина той се е превърнал в смисъла на моя живот. И аз без танца не мога. Танците за тях са нещо много отговорно, много важно и нещо, което им носи огромно удовлетворение. Не искам никога да спирам да танцувам. от 2 месеца работя с тези прекрасни момчета и момичета. В началото, първата репетиция, когато дойдох с много голям страх и притеснение, аз не можех да си представя въобще в живота си, че човек, който не чува музиката, може да танцува. Моята мечта е да можем да покажем, че ние глухите също можем да танцуваме, че ние също сме фактор в обществото и бихме искали чуващите да ни забележат. Нощен спомен разпилява рози, една карета, 2 надежди вози. Любовен плясък пак над пътя плува, в една карета любовта пътува. Към нашата жажда кой протяга чаша и кой нашепва, че нощта е наша. В една карета любовта пътува, в една карета аз и ти сами. Когато ни помръкнем като лица на есента, когато внезапно замлъкне дъха на песента, към нас се втурва глас, тогава забравен глас. Ала от кого? В своето вълшебство ни грабва едно експрес танго. На нас се втурва глас, тогава забравен глас. Ала от кого? В своето вълшебство ни грабва едно експрес танго. Беше страхотно направо. Актьорско присъствие е страхотно, страхотна стойка на мъжа, на жената. Ще направихте такива неща, направо нямам думи. Движението с ръцете беше изключително емоционално, артистично, много въздействащо и наистина се възхищавам и има страшно много какво да научим от вас. Аз съм шокирана от факта, че не изпуснаха нито един акцент и всичко беше толкова музикално, сякаш музиката извираше от тяхното тяло. Невероятно беше. Поздравявам ви. Наистина сте невероятни. Трябва да имаш страхотна
душевна сила и енергия, за да пресъздадеш това нещо, което направихте вие. Наистина сте прекрасни. Аз се радвам, че последно ще говоря. Опитах се да се успокоя. Много беше велико това. Просто човешкият дух е нещо толкова силно, толкова е над физическото. И вие го показахте тук на 1000%. Аз имам някаква бегла представа какво е да не чуваш, защото на мен ми се случи това и имах период в живота си, в който не чувах въобще. Сега не чувам с едното си ухо. И аз абсолютно не бих имала психическата сила и желание да танцувам. А вие не танцувате, вие просто много хубаво го каза. Музиката извираше от вас. Тя не беше отвънка, тя беше вътре във вас. Това беше уникално. Много ви благодаря. Това, което показаха днес пред нас, е нещо уникално. Те са лишени от едно от най-важните сетива в танците. Изтанцуваха танца така, сякаш те го притежават в 10 пъти повече. Тази сцена страшно много радост ми донесе. Да, много съм щастлив и благодаря. Танцувайте!